Добре дошли в видеосекцията на сайта avtoborsa.com. В настоящия урок ще ви покажем как да закупите кредити, които можете да използвате за публикуването на VIP обяви. За да достъпите страницата с информация за различните методи на плащане, трябва да влезете в контролния си панел и да изберете линка "Зареди кредити", който се намира в горната част на екрана. Не забравяйте, че за да ползвате този екран, трябва да сте влезли в системата с валидно потребителско име и парола. Ако нямате регистриран потребител, е по-добре първо да прегледате видеоурока за създаване на такъв. В екрана за зареждане на нови кредити ще намерите информация за боравенето с различните начини на плащане. За момента системата поддържа плащане с SMS, онлайн преводи през ePay, PayPal и зареждане на кредити по банков път. При избор на плащане с SMS, системата автоматично превежда съответния брой кредити, след като изпълните инструкцията за изпращане на кратко съобщение от мобилния си телефон. Нека да разгледаме примера за плащане с SMS на стойност от 1,20 лв. Останалите два метода на плащане с SMS имат идентична последователност от действия, като единствената разлика е в броя на закупените кредити. Нека изберем линка от реда със стойност 1,20 лв. Преди да продължим нататък, системата ще ни покаже всички правила за SMS плащането, с които ние трябва да се съгласим. Ако имате нещо против описаните точки, можете да се откажете с избора на бутона Cancel. За момента, нека изберем бутона OK, което означава, че сме съгласни. В новозаредения екран са описани стъпките, през които трябва да преминете, за да завършите самото плащане. За целите на този урок, ние използваме примерен потребител и съдържанието на краткото съобщение е ATA25, където числото при вас ще е различно. Това число се използва за идентифициране на различните потребители в сайта avtoborsa.com. При изпращането на SMS от ваша страна се уверете, че следвате стриктно указанията, които виждате на екрана си. При избор на ePay, PayPal или банков превод е необходимо да следвате инструкцията, която ще видите на екрана си, след като потвърдите правилата за ползване на съответния начин на плащане. При този тип преводи в рамките на един работен ден, администратора на системата ще разгледа заявката ви и ще потвърди транзакцията. Чак след потвърждаването й, вие ще имате възможност да разполагате със съответния брой кредити. След като вече разполагате с кредити във вашата сметка, можете да използвате системата за публикуване на VIP обяви. За повече информация, прегледайте съответния урок и разберете защо платените обяви в сайта avtoborsa.com гарантират справедлива подредба, за разлика от някои други сайтове. Това беше всичко от видеоурока за плащане в портала avtoborsa.com. Останете с нас и разгледайте и другите полезни видеоуроци, в които можете да откриете отговори на много въпроси относно начина на работа на avtoborsa.com.